Когато се говори за национално-освободителното движение, първите имена, които изпъкват на преден план като най-видни борци за всеобщата кауза са Левски, Раковски, Ботев и Каравелов. В това видео ще ви разкажем за една велика българка, която е жертвала себе си за свободата на България, не по-малко от тях. Тонка Обретенова е родена в село Червен, Русенско. Баща ѝ е Тончо Поставчията, а майка ѝ е Минка Тончева. Те искали да изучат своята дъщеря, но понеже по това време не било прието момичета да ходят на училище, тя остава почти неграмотна. Тя носи блъни в своя нравен характер още от малка. В ранна детска възраст в нея проличава вроденото ѝ чувство за справедливост. Младата патриотка се жени за известния търговец Тихо Обретенов, като ревностно отстоява своето решение с избора на човека до себе си, макар баща ѝ да не бил съгласен. Раждат им се 12 деца, от които оцеляват 5 момчета и 2 момичета. Те ги възпитават да бъдат предани към родината и да извършват дела, с които те да се гордеят с тях. Тук е момента да ви напомним да харесвате видеята, да оставите коментар под тях и да се абонирате за канала. Благодарим ви! Обретенова е от малкото жени по онова време, които дръзват да не водят типичния живот на майката и домакинята, от която нищо не зависи. Тя решава да се включи в социално-политическите процеси на България. Когато Георги Сава Раковски гостува на семейството, Тонка взима активно участие в разговорите за освобождението на България. С течение на времето нейният дом се превръща в сборен пункт на революционните четници. След смъртта на съпруга и Тихо Обретенов през 1869 година в нейните ръце остават грижите за многобройното семейство. Но това нито за миг не я откъсва от народните дела. Всички наследници на Обретенова се включват в национално-освободителната борба. Атанас, който е най-големия й син, участва в пренасянето на оръжие и кореспонденция от влашко до българско и успява да спаси архива на Русенския революционен комитет. Във втората българска легия пък участва Петър Обретенов, който заедно с брат си Ангел се включват в четите на Стефан Караджа и Хаджи Димитър. В жестоки битки с турците в Балкана Ангел е заловен и изпратен на заточение в Диарбекир, а Петър загива. Със съдбата на четниците е свързано и едно от най-достойните дела на баба Тонка. Благодарение на нея телата на обесените революционери са запазени и погребани по-християнски. Обретенова в този момент овладява емоциите си пред хората, като не проронва нито една сълза за тях. Вместо разбиране и съчувствие, тя получава от хората обвинения, че ги е подтикнала към грешния път. Петрана, дъщерята на Тонка, ушива байрака на черноводенската чета по време на Старозагорското въстание. Георги Обретенов, друг син на Тонка, е убит в битката при село Нейково по време на Априлското въстание. Сред организаторите пък на четата на Христо Ботев е Никола Обретенов, който със собствените си очи вижда смъртта на великия революционер и поет. След трагичната случка той е заловен и изпратен на заточение в Мала Азия. През 1882 година Анастасия Обретенова се омъжва за видния български революционер Захари Стоянов. Той разказва за нейната личност и живот, посветен на борбата за свобода, своите записки по българските въстания, където я нарича баба Тонка и така обезсмъртява името и делото й в народната памет. Тя взима дейно участие като организатор на Русенския комитет. Нейният дом се превръща в щаб на комитета, където се провеждат повечето тайни заседания. Тя поема и огромната отговорност да пази цялата документация на четата. Има много случаи, в които тя укрива революционери от властите. Благодарение на качествата, които тя притежава, именно остър ум, нюх, предприемчивост и безстрашие, тя се превръща в неизменна част от Русенския комитет.
След злощастния край на четата на Хаджи Димитър и Христо Ботев, тя отива на посещение в затвора на своя син, като там е блъскана и хулена от заптиетата, защото е майка на техен враг. Понеже на турците не им било позволено да я пуснат да види своето чедо, тя измислила хитър начин, по който това да се осъществи. Тя започнала да вика и ругае по всички български четници. Как ти посмя да станеш царски душманин? Нали знаеш, че българинът е роден вечно да бъде роб? Когато чуват това, турците искрено се наслаждават на случващото се и от тогава никога повече не възпрепятстват влизането на Обретено в затвора. Благодарение на убедителните й слова и даване на бакшиши, тя успява да спаси една част от четниците, като уговаря замяната на тяхната смъртна присъда с заточение в Мала Азия. Когато Стефан Караджа умира, за да не потъне гроба му в забрава, тя взема черепа му, който пази като свещена реликва. През 1875-1876 година в дома на Обретенова кипи революционна дейност. Текат непрестанни заседания и войводи влизат и излизат непрекъснато. След като Шуменския комитет е разгромен след Старозагорското въстание, членовете му са открити и откарани в Русе. Тогава тя моли да бъде настанен в нейния дом тежко болният Панайот Волов. С огромни грижи за него, тя успява да го вдигне на крака и преди да са заподозряли турците, той бяга във Влашко. След известно време те решават да проверят дали не е в дома на Обретенова, но тя ги посреща и им отговаря: "Вие да сте живи, той от кога умря?" В пика на подготовката на априлското въстание, дома на Тонка се превръща във военен пункт. В него се разпределят оръжия и се получават указания. След края на революцията, след като тя губи в битките още един син, изрича следните слова: "4 сина загубих. 2 са в гроба, другите полуживи. Но и още 4 да имах, пак щях да ги карам да носят българското знаме със златния лъв." След освобождението, когато правителството отпуска пенсии за заслуги към отечеството, Тонка Обретенова използва парите за закупуване на учебници на бедните деца. Тонка Обретенова остава в паметта на хората като виден радетел за свобода. Тя е вдъхновяващ пример за това как трябва да се почита и обича родна България. Загубила някои от децата си за всеобщата кауза, тя не се сломява, е горда, че е направила всичко, което е могла за благото на родината. Нейното име гордо се нарежда до тези на Левски и Ботев, защото нейните постижения са били не по-маловажни от техните. Някои имена в историята стават символи на цяла епоха. За България такъв символ е Тонка Обретенова. Благодарим ви, че останахте до края на видеото.